Здравейте хора и добре дошли в моят YouTube канал. Това е второ видео. А всъщност вчера качих моето първо YouTube видео. Толкова много се притеснях за това нещо, но честно казано вече като го пуснах в пространството и някак си ми олекна. В момента се чувствам много по-спокоен. Вечерта бях и на сватба. Изкарахме си супер забавно. Беше много готина сватба, наистина. Но съм спал може би около 2 часа. Миналата седмица през уикенда бях на 3-дневен фестивал. След това през седмицата на вечер съм спал по 4-5 часа. И ми е толкова изморено. Сега ви взимам с мен на друг фестивал, който ще е в Белгия. И аз сега отивам към летището и заминавам с мои приятелки там. И ще видя Питбул и Кейти Пери. Ако имам възможност, ще видя и още артисти, защото ще бъдат доста, но ние ще пристигнем по обяд, докато отидем до хотела, докато намерим фестивала и стигнем до него. Най-вероятно ще ги изпуснем другите, но Кейти Пери и Питбул със сигурност ще ги видим. Кейти Пери ще я видиш през крив макарон. Ама айде, няма да ти развалям кефа все още. Радвай си се. Така сме си планирали. Ще ги видим. Абе, както се казва, стартираме лято 2026 с пълна сила. Айде към Белгия. Хора, пристигнахме, в Белгия сме и по-специално в Лювен. Много приятно градче, обаче е изключително топло. Много по-топло от България, не мога да ви опиша каква жега е. И в момента отиваме към хотела, трябва да се освежим и после газ към фестивала. Аз се изкъпах, обаче вече с едно не съм се изкъпал, просто жегата е, както ви казах, не се търпи, обаче Мирела специално иска това да влезе в влога. Айде. Да, искам. Айде, давай. Нищо не искам. Ще говориш нещо? Говори, какво правиш? Кажи на хората. Правя глада ти фанелката. Еми, и това нещо лошо ли е? Не мога да разбера. Благодаря ти. Не мога. Еми? Трябва да снимаш краката с моите джапанци. Другата ми приятелка иска да се снимам. Клошар. Искам да снимам краката с нейните джапанки. Добре, дай ми ги да снимам. Еми точно по мярка съм. Направо се пръсна. Тук ми се струва хладно, след като му гладих тия иската там. Ти за това ли искаш да ти гладят, бе, циганин? И това ще да се води във влога, да видите с какви аз теландурки съм в Белгия. Типично в наш стил тичаме, за да спрем автобуса за фестивала. Ето го. Той е спрял какво? Дай да се качваме. Да. Алекс идва ли? И тя си ходи като една принцеса. Ние тук що бяхме? Погледнете я, Алекс. Гледай как се върви спокойно. Хора, ние още вървим, Питбул тъкмо излезе на сцената и бързаме. Много яко. Вече се усеща емоцията, но все още не сме там пред сцената. Паре! Паре! Много яко. Айде хора, влезнахме, ръцете горе! Това е нашата европейска слънчева, дами и господа. Оставихаме да им пазя нещата. Не знам дали ще ги опазя. Do me a favor, let's take the beautiful people here representing the Boutique Festival and all of Belgium. Let's take them to the World Cup. Got it. Put your flags up in the sky. And wave us side to side. Show the world we are one. Put your hands
Let's go! Мале, толкова много я обичам тази песен! Оле, ола! Искам да ви кажа, че аз живея за такива моменти. Живота искам да ви е един фестивал. Give it smash! We always say thank you to Neo. Let's go! Хора, знаете ли какво се случи? Питбул пя, тръгна си и една жена излезе и обяви, че Кейт Пери изобщо няма да излезе тази вечер. И в момента всички хора след изнася се тръгват. И ние буквално сме в шоп. Аз не съм в шоп. Това много се вълнувах, че ще видя Кейт Пери. Аз съм много даже повече за нея. Аз не вярвам какво се случва и това наистина как е възможно. И в момента много ми се развали настроението, въпреки че Питбул направи толкова яко парти и беше наистина жестоко. Не, това не е възможно за случва, човек. Как може, бе, човек? Как може? Не виждаш всички се тръгват в момента. Защо, бе, Кейди? Защо? Еми, това е. Тръгваме си. Така е трябвало да стане. Всъщност разбрахме, че са отменили концерта на Кейти Пери, защото щяло да има някаква буря. Не знам каква е тази буря и тъпа буря, провали всичко. Нямам думи. Само да няма буря, само тази вечер да няма зверска буря. Значи искам тук направо да има някакво торнадо. За да знам защо са отменили този концерт, защото ако е просто лек дъждец или просто дъжд, какво ни пречи в дъжд да скачаме? Даже е топ. Само да няма зверска буря. Ох, вече глупости говоря, но просто ми е много тъпичко, защото толкова много се вълнувах за Кейт Пери, имах толкова големи очаквания и ние все пак, буквално това трипче не беше за тази вечер и толкова много вълнения, толкова дойдохме Питбул пя един час, то това е, един час се прибираме и ние утре се тръгваме и опитвам се наистина да се фокусираме, да си казвам, боже, виж какво нещо изживяхме, аз и днес в самолета си казах, как толкова много хора не могат да пътуват, всъщност не са летяли никога с самолет, но просто се замислих и си казах колко съм благодарен днес в самолета. И в момента аз съм с приятели тук, слушахме Питбул, видяхме ново място, има възможност да пътувам, нали? Има защо да сме благодарни наистина, но просто когато се случи нещо такова, което ти си го очаква толкова много и си го представя по един начин и то накрая изобщо не се състои, нали са много гадно. И не знам в момента как да се чувствам. Хем се опитвам да ми е хубаво, в смисъл да ми е хубаво, защото преди някакви минути наистина на Питбул беше велико и една такава новина ме накара да се чувствам много кофти. Но това е. Това е просто живота. Наистина, хора. Ето, както и в първото ми видео, което снимах вчера, което качих вчера. Не го снимах вчера, бе. Качих го вчера. Живота не е перфектен, няма нищо перфектно. Ето, поредното нещо, което се случва и не е така, както аз си го представях и планувах и очаквах. Това е. Тръгваме си, няма да видим Кейт Пери, но явно наистина така е трябва да стане. Тук някакви момичета почнаха да пеят на Кейт Пери песни. И дори тези песни пак не могат да ме вдигнат, хора. Много ми е тъпо. Искам да видите опашката. Такава опашка през живота си не съм виждал и нямам представа кога ще се преберем. Вижте за какво става въпрос. Тази песен може да се играе слушаме на живо. Трябва да сме в автобуса. Потни, натъпкани като трошия. Нямам думи. На следващия ден вече, след малко освобождаваме стаята. С нощи, между другото, намерихме хора, които си танцуваха и се присъединихме към тях за някакви минутки. Беше такъв приятен момент. А после вечерта, те вече другите бяха заспали и бурята започна. Наистина имаше буря. Аз бях казал само да няма буря и да се отменили
концерта на Кейти Пери за нищо, но имаше и даже доста сериозна буря. За първи път виждам небето по този начин. То не спря нон-стоп, светеше някакви светкавици. Беше много странно. Аз даже снимах и сега ще ви сложа такива кадри отгоре да видите. Най-вероятно вече ги виждате. Но беше странно, защото просто не съм виждал такова нещо. За първи път виждам нон-стоп да свети небето. И общо взето да, направили са го наистина от съображение за сигурност, защото ние излизахме над час. Даже може и 2 часа да сме излизали. Имаше толкова дълга опашка. Кейти Пери качи пост, в който нали, се извинява. Тя е била и в бекстейдж. Так му се е подготвила буквално да излезе на сцената, когато е научила тези новини и е трябвало да прекрати просто участието си. Ще да е много яко наистина, но просто не е било описано явно. И така. Жегата тук продължава. Не мога да ви опиша колко е топло. Не сме много доволни, честно казано, от стаята, тъй като няма климатик, но не, това не е единствения проблем. Още са много други такива по-малки неща, които се насъбират и не беше най-комфортното преживяване, но като за една вечер горе-долу, става. Но да, имаме доста забележки, много е топло. И днес ще видим къде ще се поразходим, защото вечерта ще приберем обратно в България. Общо взето това беше трипче за буквално ден и половина. И не си го представяхме така, но понякога така се случва в живота, какво да се прави. И да, сега освобождаваме стаята и ще се разходим из Лювен. Специален поздрав за колежката от Вести. Васи, знам, че гледаш този влог. Специално поздрави от Лювен, Белгия. Ама много странно, човек гледа 1:1 Вести. И той е някакъв магазин за дрехи, май. Качихме се на кулата на университетската библиотека в Лювен и имаме 360 градусова гледка на цялото градче. Впечатляваща се гледката, абсолютно си заслужава да се качиш. Реално до 26 години е 5 евро билета. Аз на косъм го хванах за последно. След 26 нагоре вече плащаш 10 евро, ама абсолютно си струва наистина. Има доста стъпала. Не са кой знае колко много, но по едно време става такива метални и е малко... леко си е филм. Мъничък. Нищо кой знае какво за мен. Аз съм се качвал на много такива коли и съм свикнал, но за някой, примерно, по-страхлив тип хора би било, може би, проблем. Не знам, но ще се оправите споко. Абсолютно си заслужава гледката. Да изкачите подобен тип стъпала, наистина. Не е нещо, кой знае. Имам работа, храня гълъбите. Добре, те верно, те няма ги ядат, май. Значи хора дадоха ни като някаква подаръче, пликче с 3 вътре някакви... То дори не са бисквитки, не знам как да ги обясня тези неща. И имаше нарисувана такава птичка тук на самото пакетче. И аз реших, че това е за гълъбите, обаче те не го ядат и малко са съмнителни, често казвам, всяка се замисля по-обстойно. Май ще си ги взема, че ги събера да не ги изядат гълъбите, защото може да не за тях и да съм се объркал, не знам. Вижте, добре, ще ги събера, чай, вижте как изглеждат. Това са някакви... Има и усмивка на тях. Добре, може би не са за гълъбите, не знам. Добре, не ги яще гълъбчета, сори. Събирам си ги и се ги взимам. И яще хляба, който Мирела ви хвърли. Айде. Някакъв човек току-що се спре и ни каза, че не било позволено да храним гълъбите, такова някакво по-строго не показа. И ми сори, откъде да знаем. Дахме им хлебче. Отмениха ни полета 2 часа по-късно. И сега чакаме. Потрес! Пълен потрес. Хора, аз вече съм в България. Вкъщи съм си. И се включвам да завърша това видео. Много се чудих как да го завърша, защото, честно казано, разочарованието от това пътуване е по-голямо. Въпреки хубавите неща, които се случиха, въпреки това, че имахме възможност да видим Питбул и той наистина направи игати якия купон. Този пичага пръсна, наистина пръсна. И ми остана наистина един много хубав спомен, но аз
повече се вълнувах за Кейти Пери, не мога да си кривя душата. И за двамата, разбира се, много се радвах, но за Кейти Пери толкова се вълнувах. Аз наистина бях яко влезнал във филма. Даже правих такива рилове там на нейни песни. Очаквах с голямо нетърпение да излезе и нейните песни са ми толкова любими, особено песните от 2012, 13, 14, там от тинейджърството ми. Нямах наистина никакво търпение и толкова, разбирате ли, толкова се вълнувах. И когато казаха, че няма да излезе и отминате участието, не мога да ви опиша разочарованието, което изпитах тогава. Но сега в момента вече буквално си ме е нормално, изобщо не ми пука, осмислих си го и стигнах до извода, че нещата, които са извън наш контрол, не трябва да им позволяваме с дни да стоят и да сме разочаровани, да ни е гадно. Нали? Нека хубаво да си позволим да ни е кофти, да сме разочаровани, но да осмислим и да ги пуснем. Защото аз нямам абсолютно никакъв контрол над метеорологичните условия. Това по никакъв начин не зависи от мене. Нямам никакъв контрол, че са решили Кейти Пери да не представи спектакъла си. А и честно казано в тази ситуация е много по-добре, че са решили така и са помислили наистина за здравето на хората и за цялата ситуация, защото не мога да си представя, ако беше започнала бурята, докато ние всички сме на полето и толкова хиляди души. Не ми се мисля наистина, тъй че аз съм абсолютно сигурен, че това нещо е било за добро. И също така съм абсолютно сигурен, жив и здрав да съм, Кейти Пери да продължава да прави концерти. Аз един ден ще бъда на един концерт и ще я видя. И даже тогава ще е още по-специално, защото след този мой опит и това разочарование ще е още по-вълнуващо. Сигурен съм. И съм сигурен, че един ден ще има видео, в което като го цъкнете и ще ви кажа: здравейте хора, взимам ви с мен на концерт на Кейти Пери. Сигурен съм, че ще стане това нещо. Нашия пак е сигурен. Ти беше сигурен, че видиш Кейти Пери на този фестивал, ама нещо не ти се получиха нещата. Аз много обичам да ходя по концерти, тъй че очаквайте и тук в този канал много такива пътешествия и ходене по концерти. Наистина очаквайте, защото това ми е едно от най-любимите неща да ходя на концерти, наистина. И така. Иначе с полета, нали, те ни го отмениха с 2 часа, горе-долу си спазиха, нали, 2 часа по-късно беше. И пристигнахме късно вечерта и така, прибрахме си се. После заспах и сега е на другия ден вече. Даже вече вечерта. Но общо взето да. Лювен е много приятно градче. Хареса ми. То е такова студентско. Има много студенти, млади хора. Бе приятно е наистина. И това е общо взето. Благодаря, че изгледахте това видео. И ако в момента ви се случва нещо в живота, на което вие нямате никакъв контрол над съответната ситуация, която изживявате, опитайте се и така да я пуснете просто и да си кажете, че вие нямате никакъв контрол на това нещо. Разбира се, понякога се слушат много по-сериозни неща, това не е нищо сериозно, но все пак опитвайте се така да не позволявате супер много дни да ви е гадно за нещо, което наистина нямате никакъв контрол. Айде, хорица, казвам ви чао и до следващото видео.